Здравейте, хора! Аз съм Денис и сега бягам от едно зомби. И това е... Опа! И това е Minecraft телефон оцеляване, епизод... Там някой си, не знам. Четвърти или пети. Не знам. И аз не съм проверяла в ето тези. Аха. Има книги. И тук има книги. Добре. Сега какво да правя? Ще направя някаква къща. Ще събера още малко дърво и къщата ще е от оранжево дърво и от това как се казваше? Уилдстоун. Добре. Брадвата тук. Добре. Ама първо ще преспя, защото... Стрелят ме. Дано да мога да заспа, дано. Ево бе, Букук. Добре. Извинявам се, че ме псува. Чувам Ендърман. Сепна ме, бе. Чай ще мина за по-бързо от моста. Защото няма кой пак да се мокри. Раят на оранжевите дървета. Опа. Да, тук е второто село. Второто... Мисля, че няма да живея много, защото... Да знам. Защото във второто няма какво да правя. В смисъл. Добре. Добре, мисля, че 17 дърво ще ми стигне. Да, и сега ще направя къщата от такова дърво, от такъв камък. Защото и сега повече ме закефи това. Сега като го погледнах и някак си да знам. Да се наям и да бегам. И в някакъв друг епизод ще отида в минута, защото сега не ми се ходи. Затова
Добре. Къде да е къщата? Ей тук. Тук ще е къщата. Фак. Чакай. Точно един стак. Ще направя още. Защото това май няма да ми стигне или пък ще ми стигне. Къщата ще е дълга. Или да знам, това няма май да е като къща. Това примерно ще бъде нещо като базичка или нещо такова, не знам. Опа. Не бе. Това ще бъде и така. И мисля вътре да ми е чест трума. Или нещо такова и ще ми трябва още оранжево дърво. Уха! Така ще бъде. Тук е така. Добре. Може да придобие някакъв вид. Мисля. И ще придобие. Щом аз казвам. Нещо ми е бъга в телефона. Не знам защо така. Тук да си направя малко стъпалца. Майко. Добре. И мисля, че бая време ще го правя това. Защото си е нещо големичко. Опа. Уи! Не стана това, което исках. Добре, мисля, че ще стане нещо от това. И ето тук ще има по едно прозорче. И мисля този клип да приключва след малко и директно ще направя друг епизод. Защото сега нямам какво да правя и за това. Първо и така. Не, още. Добре. Така мисля, че ще е всичко точно.
Тук ще стане нещо голямо от това. Още ли бе? А, не, точно. Добре. Така. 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 Добре. Абе, аз имам и каменна, защо не чупя с нея? Добре, хора, мислят клипа да приключва. За този епизод ще е само това. Направих само основите. И за другият епизод ще съм подготвил това. Още stone бриксове и още оранжево дърво и прозорци. Добре, хора, коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен, споделете с ваши приятели, роднини, братовчеди и братовчетки за моите клипове и чао!